Цял живот учим. В детската градина, в училище, в университета и въпреки това е възможно да не сме научили най-важното. Как функционира собственото ни тяло. И това е, защото никой не ни е обяснил, че дори и една хапка не на време, т.е. между храненията, спира цялото ни храносмилане. Защото то не е непрекъснат процес, но има начало, развитие и край. Когато се храниш, организмът влиза в храносмилателен режим. Активират се киселини, ензими, жлъчка. Тялото започва работа. Но когато го прекъснем с нещо малко, дори безобидно, процесът се прекъсва и започва от начало. Предишната храна остава недоразградена и тя застоява, започва ферментация. Оттам идват подуване, умора, възпаление, по-лесно напълняване и с времето заболявания. Проблемът често не е в това какво ядем, а че не знаем кога да го ядем. Тялото не иска постоянно хранене. Тялото иска ред, време и завършен процес. За истинско здраве и добър живот последвай ни и натисни линка за нашия Viber канал.